над 1300 км пътища и пристанища в северната част на Испания са засегнати от тежък снеговалеж, започнал в четвъртък сутринта. Областите Кантабрия и Астурия издадоха червен код за опасност, дози на други общини се задоволиха с оранжев код за сняг или силни вълни – Студен фронт, идващ от Иберийския полуостров и насочил се към Балеарските острови, доведе до рязко спадане на температурите и силен снеговалеж. Животът на местните общности е нарушен в по-голяма или в по-малка степен. Прекарах цяла нощ тук. Снегът започна да вали около 11 часа и постепенно се усили. Ситуацията този след обед е осложнена. Автономното правителство на регион Навара е изготвило план за спешни действия в случай на засилване на снеговалежа за форал на север. Същата инициатива е предприета от Градския съвет на Памплона, столицата на Навара.